момента тествам. Гледай където си искаш. Ютубър е. Добре. А така, говори малко. Ами аз ще се изчерпя, ако от сега почна. Айде, че свърши лентата. Здрасти, брат! А, здраве. На здраве. Чакай, не стана. А, не от първи път. Ти, между другото, ми даде такова, точно на Нидерландия е отварат. Още го пиши Холандия, да. Да. Обратно бе сте. Е, ма тая дупка не я разбрах. Тя е, ако искаш да си запушиш бутилката, на мен нали? Не си налага да си втори път. Ама здраве. Ти какво каза преди малко, е, че си ходил в музея на Хайникен? Ами, да, в Амстердам няколко пъти съм ходил, но тъй като Амстердам не е само музея на Ван Гог и квартала с фенерите. И наркотици. Да, и кофешоповете. То не е фабрика, където се произвежда бира, тя е в центъра и там има музей. Като си купиш билет, ти слагат една гривна тип all inclusive и на нея има закачени две капси, но това ти трябва за накрая. И всъщност ти превежда не просто през историята на компанията, а в самата технология на производство на бира по принцип. Официалният бирен партньор на Евро 2020, така никъде между другото да те информирам, а 00 е бира с 21 калории на 100 мл. Това е изключително малко. Води се даже направо фитнес бира, да ти кажа. Място и не ходя на фитнес и без това. Благодаря ти много, че е така откликна на моята молба да направим един хубав пространен анализ на футболните мачове до сега на Европейското първенство. Разбира се, да направим своите точни прогнози в резултатите, които ще предстоят на 8-ми на финалите. Първо да видим какво се случи до сега в групите. Твой фаворит кой е между другото на Европейското? Най-качественият, хубав за наблюдаване футбол, според мен показват Италия, Белгия, пък най-силни според мен са французите като потенциал. Група А. Италия, Уелс, Швейцария, Турция. Продължават Италия, Уелс и Швейцария. Ето това се случи. Направи ми впечатление лошото представяне на Турция. Аз очаквах от тях повече, честно казано. Иначе това Италия и Швейцария да се класират напред. Никой е изненада не. Италия има от 8 мача нито един допуснат гол. Да, да, той го казаха коментатора на единия мач. А само за групите с голова разлика 7-0. Изкарал съм ти да видиш гола на Кифър Мур, който е така срещу Швейцария. Изключително впечатляващ, между другото, гледай. Като един от доста хубавите в... А, да. Помниш ли го ти гледа? Този мач май не съм го гледал. Група Б. Белгия, Дания, Финландия, Русия. Белгия и Дания продължават напред. Белгия е с голова разлика 7-1, много близка на тази на италианците. Също е доста, как да кажа, респектиращо. И много един любопитен феномен. Финландия би Дания, ако си спомняш. Да. В същото време Дания продължава, а не Финландия, понеже има по-добри голови показатели. Да, аз даже цялостния регламент не го и знам, не съм че да го запомня. Всъщност Дания-Финландия, това е матча, в който Ериксен получи сърдечния арест. Ти гледа ли го? Това го гледах, то беше на откриване. Супер неприятно беше. Аз бях в София, случи се пред телевизора. Шокиращо е, ама... То не е единственият случай. Значи съвременният спорт, като имаш преди, това са изключително натренирани хора. На всичкото отгоре те са и внимателно следени. Редовно минават медицински тестове, прегледи и така. Еми накрая обаче пак виж какво става. Тестове и накрая. Ами, живот сърдечен, да ти спре сърцето. Това може инфаркт, да стане. Е сега някои казаха така. Вече последно чух, че накрая му е, вече като са го изписали преди това, са му имплантирали вътре в сърцето такова урече, девайс да го наречем, да, да. Дефибрилатор. Тоест, ако се случи, то сърцето му си работи. То е, ако нали, се случи нещо... Ако се случи, в момента да му подаде импулса, не да чакаш някой да дойде и отвън да ти подава... То реално, погледнато точно този мобилен дефибрилатор му е спасил живота. Да, още на терена той, иначе да. Нямаше как да стане. Изкарал съм ти пък най-красивия гол, според мен, нали, от тази група, на Кристенсен срещу Русия. Ето, ти го припомня.
Е, да. Каква това си е? Той направо скъса мрежата. Да. Не дей така скромно и ти. Група С. Нидерландия, Австрия, Украина, Северна Македония продължават напред. Нидерландия и Австрия. Лалетата са изключително резултатни. Значи това са 3 гола срещу Македония, 3 гола срещу Украина, 2 срещу Австрия. На какво се дължи според теб това? Нидерландия от край време е световна футболна сила. И освен това люпилне на таланти. Значи, ако разгледаш 10-20 години назад, примерно школата на Аякс произвежда нови и нови таланти, които отиват да играят по световно известни отбори, но излизат нови и с млад състав те винаги играят добър футбол. Два много яки гола от тази група. На Лайнер срещу Северна Македония, Штефан Лайнер. Тихо ба ми припомниш, аз някои неща не съм ги гледал, някой си ги припомня. И Ярмоленко срещу Нидерландия пък какво направи, погледни. Англия, Хърватия, Чехия, Шотландия. Англия, Хърватия и Чехия продължават напред. Мен им прави впечатление изключителната пестеливост на Англия. Не показват до сега, не показват нещо запомнящо се. В известен смисъл ме разочарова и Хърватия, защото това беше отбор, който диктуваше модата в световния футбол. Ти ги сравняваш с отбора им от световното. Точно така, да. Сега, той има един такъв феномен, че отбори, които някога трудно започват в групите, с мъка спечелят някой матч, накрая стига до финала. Ще стигнем и до... И до немците. И до немците ще стигнем. Така. И обратно, отбори, които започват с някакви запомнящи се матчови, изведнъж в хода на първенството се получава някакъв срив. Когато си прав, си прав. Два гола съм изкарал от тази група, които за мен бяха най-така красиви. Един е на Шик срещу Шотландия. Това е най... Феноменален. Феноменален. Перфектен. Това винаги е известна случайност, вратаря да не си е на място и така, но става много красиво. Абе, случайно съм, а така едно, да го нацелиш това от толкова беше, метри. Да, това беше от около 47-8 ли ги изчислиха? 50 е близо. И Модрич, който също така на мен ми е много симпатичен като стил на терена, също вкара много як гол. Е, той е един от лидерите на отбора. Това е срещу Шотландия. Група Е. Швеция, Испания, Словакия, Полша продължават напред. Швеция и Испания. Общо взето това прави впечатление, че испанците малко си бяха на кантар до последно. Да. Те направиха два равни срещу Швеция и срещу Полша и накрая вече се отприщиха и си го изкараха на словаците. Да, Испания също има отстъпление от преди години, когато стана и световен, и европейски, като стил, като начин на игра. Пи бира. Добре. Само внимай да не се напиеш нещо, да не се замаяш. Безспорно най-най-най, така бих казал, впечатляващо. Яката група, да. Група това си беше просто пир за футбола. Франция, Германия, Португалия, Унгария. Франция, Германия и Португалия продължават. Абсолютно заслужено. Унгарците, според мен, много достойно се абсолютно представиха. Те... И изключително резултатен футбол, между другото. Подгледай по 4, по 6 гола в матч. На кого симпатизираш най-много от тази група? Аз винаги съм симпатизирал на германския отбор. Отчитам обаче като потенциал Франция най-силният отбор в момента, вероятно и в света. Да ти покажа двата гола, които много ме впечатлиха. Аз изгледах целият матч Германия-Португалия 2-4. Единият е на Роналдо, значи просто ще ти го припомня. Какво направи той? Тук има и хубави графики. Какъв спринт? 32 км в час, нещо от ето, 30, 31, 32. Да. Пробяга до 32 км е стигнал. И след такъв спринт да я забиеш, да нацелиш 97 метра. Да. Той е голмайстор, между другото, в момента за европейското. Даже...
Даже той като че, въпреки ако сравняваме с Меси, на мен Меси ми е по-симпатичен, но той чупи всевъзможни рекорди. Абсолютно. Меси, например, заради Аржентина, с която не може да постигнат някакъв запомнящ се успех с националния отбор. Няма и толкова рекорди. Няма и толкова рекорди. Значи той е абсолютна звезда на клубно ниво, с националния отбор не му върви, докато Роналдо дърпа и националния. Въпреки че те си имат и други силни играчи, то само с един не става. И на моята аудитория да припомни гола на Госенс от същия матч. Ето този. Сигурно го помниш. Да. С глава. Ох, много хубаво беше. Това наистина беше гол за гол през цялото време. 6 гола. Ти какво щеш да ми кажеш, защо футбол е феномена? Защо е такъв феномен? Ай, кажи. Сега, като си помислиш, това е една абсолютно безсмислена игра. Защо? Защото 20 млади здрави мъже, които могат с голи ръце да прекопаят нива, всъщност гонят едно кълбо и върховната цел е това кълбо да мине през една начертана с бяло линия. Нищо и половина. На всичкото отгоре, този спорт не е интересен за цивилизацията от гледна точка на какви са възможностите на човека. Сега, например, висок скок, дълъг скок, бягане на 100 метра. Това е за да се види биологично човека какво може да направи. Въпреки това, милиарди хора го гледат, маса народ си напуска работата, плаща луди пари да отиде на стадиона. И още по-интересното е, като се вгледаш, особено на такива по-големи първенства или в големите шампионати, като дадат публиката. Ама то не е интересно, когато твоя отбор вкара гол, защото всеки може да се радва да скача да вика. Интересно е, когато отбора не върви. Това са шекспирови трагедии. Хора с неописуем ужас в очите, нали, на прага да си прережат вените на стадион. Значи това е феномен, това е нещо наистина уникално и трябва да се използва да обединява хората и да служи за разбирателство между нациите. Да. Дай да направим някакви прогнози за осмина финалите. Те са буквално днес. Белгия-Португалия. Можеш ли да дадеш прогноза? Аз не знам на тези вече елиминационните. Нали, има и дуспи продължения, ако няма победител в редовното точно време. Точно така, естествено. Тоест може да даваме прогноза и за... И за дуспи? Продължение и дуспи евентуално. Ако ще ми познаваш и дуспите, кой ще ги вкара, вече си... Това леко ми надхвърля така компетенциите, но аз бих заложил на Белгия в този матч. Добре, с колко? Ами то обикновено се казва нещо от рода на 2-1. Аз ще да кажа 2-1, ама за да е по-интересно. Но нещо чудно и да има и продължение. И, за дуспи не знам, но за продължение никак няма да е чудно. Португалия също е много корав, добре обигран отбор и с един човек, дето може за 5 секунди да го изтървеш и да обърне мача. И да избяга 97 метра. Да. Ти казваш 2-1, аз ще кажа 3-2. Добре. Италия, Австрия. Към Италия, ако ни. 3-1 за Италия, да. 3-1. Ние сме много сходни, бе. Пак ще играя на контрата и ще кажа 1-0. Ама не, те пак са много резултатни тия. Добре, 2-0 казвам. Франция, Швейцария. Да. Значи би трябвало да е Франция, да кажем 2-0. С някаква изключително тъжна такава интонация го каза. Аз бих заложил пък на 3-0. Хърватия, Испания. Така. Много ще искам хърватите да се върнат в играта. Да, испанците бяха колебливи в началото. И двата отбора са ми симпатични, но Испания през годините са ми били по-симпатични. Казвам все 2-1 аз. За Хърватия, да, казваш ти. Да. Просто искам да ги подкрепя морално. Енергийно. Аз смятам, че Испания ще победи с продължение. Добре, добре, това е хубаво. Да кажем 1-1 в редовното време, казвам аз. Да, трябва и хиксове да пишем, вярно. Англия, Германия, оф, това ще е... Значи Германия с когото и да играе, стига да ни е България. Винаги през годините, нали, съм им симпатизирал. Не знам защо, може би защото са истинска машина, да го наречем. Резултат давам 2-1 за Германия.
Аз пък казвам 2 на 2 и в продълженията немците вкарват трети гол и става 2 на 3. Ти май ще познаеш. Швеция, Украина. Ще заложа на Швеция, Швеция просто да. Са много кораф отбор. Да. 2 на 0. Украина, да кажем, да, или 2 на 1, или 2 на 0, но мисля, че Украина няма големи шансове. Те са много здрави викинги. Много, съгласен съм. Нидерландия, Чехия. Нидерландия, не искам да кажем по-скандално. 3 на 2, например. Много си скандален, да, човек. 1-0. Уелс, Дания. Смятам, че все пак Дания ще излезе победител. Малко по-стойностен отбор все пак. Аз пък ще ти играя контра и казвам 2-0 за Уелс. Добре. Тук цяло и двамата сме почти лаици на цялата тази... А, аз нали ги гледам по телевизията големите специалисти и те толкова познават. Ами хора, благодаря ви, че гледахте нашите анализи, нашите прогнози за успех на финалите. Той се разиграве. Айде на здраве. Да, цъкнете един сабскрайб на канала Чефо. Много ще се радвам и да ударите една камбанка, за да може моите клипове да достигат първи до вас. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Съвсем скоро с баща ми ще се завърнем с допълнителен анализ на останалите мачове и кръгове на Европейското първенство по футбол. Уй-ля-ля-ля! Защо така? Не съм расист! Защо така? Уй-ля-ля-ля-ля! О, не! Аз съм артист!